Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 трансформиращи състезания. Преди да започнем, ако желаете още на тях, щупете тежко лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. За хората, които не знаят, тази неделя на 10 март ще бъде първият сабатон в моята история. Като лайфът ще започне в 14.00, така че ще ви очаквам в стрим канала. А колко време ще продължи, зависи изцяло от вас. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Мале да нойз, богатия квартал. И веднага тръгнахме към... Каси! Айде! Знам, че слезе да ги вземе, посмейте да не чукате на вратата, за да ми кажете, че са тук. Отдавна не се беше чувало това. Не, не, защото знам какво ще направи, защото няколко клипа подред аз си снимам, предупредил съм ги, те ми чукат на вратата, докато не им отговоря. Аз правя нещо и няма как да им отговоря, но те чукат на вратата не нон-стоп. Трябваше да кажеш Красимиро! Айде! Монстере, много неуспех ти пожелавам. Тя е, че пиша на Фокса. Бърнаут, Фелд! Не почвай бърнаута! А... Че писах с Фокса. Така, това са с ръчни скорости ли беше, или? Не. О, добре, няма да не, се това занимавам. Не, това е проблема, защото ако бяхме с ръчни скорости, да файда, че съм го пропуснал. Така. Мале, половината хора къде отидоха? Вай, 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 вай. Вай. Да, то... Пак съм в групата ви, защото те другите като скопират. Няма много голямо значение. Опа! Даже съм в тебе. Не си в мене. Бано съм в мене. Не ти давам да си в мен. Кой е това беля? Кой е? Аз съм беля. Преби се! Какво получи? Това получи... Аз получих! Нарай си хаталя! Монстра, няма да стигам с тебе. Бич. Нали помниш старото правило? Аз правя два клипа за един твой. Не, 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 не. Да ти спре мишката нещо, пожелавам ти. Моля ти се, надей, ще получа са буковчистки камион и двамата посинаме. Добре, супер, получи буковчистки камион, пожелавам ти го. Ако го получа обаче, да знаеш, Василе, блокирам те. Блокири ме. Няма да пипна състезания получи с тебе. Мале, това нещо, камион. Защо е такъв буклук? Добре, не е буковчистки камион. Кади, пожелавам ти, Фазио. Нещо. Защо АПЦ-то е по-бързо от мене, човек? Ами, пред... АПЦ-то е едно от мегабамите. Жигули? Ти си страшна кола, Жигули? Видя някой с ладичка ли? Да, аз! С Фаджио? Не, аз съм с Жигула! Кога ще се оплакваше за Фаджио? Не, искам да ти го даде на тебе! Ааа, ей, на те срам! Леле, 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 леле. А, видяхте, здравей! Да, видях, че ме видя. Еми, назад съм! Щото оная кола нито спря, нито зави. Но виж, има време да те настигна. Имаш време да получи някой буклук. Пожелавам ти да имаме близко състезание и аз да го спечеля. Така. А, е, това е нещо друго вече. Какво има време до края, има време. Още сме в началото на състезанието. Хубава кола получих, не бой се. Да, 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 да! Другите за срок е двоутици, брат! Добре, аз какво като съм получил хубава кола? Не ли ми се струва ли това е по-бавно от колко получава? Не знам, но всеки получава по-бърза кола от моята, което не знам на какво се дължи. Доля ми е непрекъснато на... на задницата, не знам как да е. Да ти е. Аз единствено дето изхвърчах това в началото. Защото колата просто не спря. Еми... Мале! Между другото, това е една от най-добрите мускулкови за каране. Нямам идея какво караш, но... А, този е с супресор, аз се чудя защо ме настига. Той ме мина, но той... Аре бе, брат, колко време ще кара този пресор, се знаеш, колко дълга смяна беше това? Да, знам, аз още не съм сменил колата си. Последен... Айде, получих гигантския трамвай, брат. Ти ли бе? Трамвай получих, буквално трамвай. Ама ти ли? Аз да. А, радвам се да го чуя, сега ще мина. Сега ще изям с парцалите. Апокалипс мерджакоса.
Идвам. Или си трети. Уна мама! Пак ти си понеже крах направа и не загубих никакво време, защото това е бързо направа. Много бързо при това. Да, виждам, втори си все още. Даже и не съм... О, първе получи спокейт. Гадно за него. О, аз получих Blazer. Аре, моля ти се, продължавай така. Айде, братле, еми, няма какво да очакваш след като си получил толкова бързи неща, да не получиш и нещо бавно. Монстъре, вашето е едно парче пица да не ти оставят, ти пожелавам. Да изяде цялата пица да останеш. Майната само ти... курички да ти оставят. Майната ти не обичам куричките. Еми, да ти ги оставят. Не. Нямам думи. Какво е това? Не съм го карал до сега. Някакъв wow. Карин. И няма да загубя позиция астерол, с това нещо. Това, астерол, бе. Защо има... Да, то е тука края. Няма да коментирам. То спечели. И второ поредно победа! Второ поредно победа! Какво беше това? Се... Пич, а не ти кара 100 кейт! Е, не карах 100 кейт. Но първия караш. Ама той беше преди това с супресор. Така, не! Шесто позиция! Ще ти изкъртя! Видяли? Ще получа букъпчински камиони! Така, направи ти две победи. Време е да вземеш два винаги салама. Винаги начинят ми дава банана в устата, разбираш ли? Винаги ми го прави. Така, аз не съм го печелил, нито ти май не си го печелил, не знам. Не, печелил съм чилят, веднъж сам. Аз не си спомням. Оле, обаче трансформите са отвратителни. Един... Мале. Последния път... Ми даде тако ванли, не помня какво беше. Не, такова пощалонско и не успях да го кача. Така че да видим. Дали най-после. Мечтата ще се сбъдне. Изпуснах го, не мога повярвам. О, това е добре за мене. Лош късмет. Лошото начало трябва да е лош край за теб, надявам се. Така. Леле, това е контактно, мале! Ако съм в чилиати, в топ 10 съм съгласен да дадам. Ако съм в чилиати, ми даде мотор! Искам опресор! Значи, искам... Опресор! За първи път опресор искам! Най-чупиното нещо, което мога получиш някога на някога. Да, отлетящия! Не, отлетящия естествено, това другия да бере гъбите си. На модерното! Така, първи трансформ! Моторетка! Ей, защо не ми е дадена чилията моторетка, бе? Не, човек! Колко бе, споко. А, добре, се измъкна поне от лудницата. Аз внимавам карам отстрани, за да не се ударим с някой. Бориславе, карай момче, много бавно нещо. Избягам от лудницата. Леко. Леле, ама исках да ми го даде на... Мале, вие двамата първите дърпате. Да, знам. Айде, трансформ, който е важен. Абе, братле, слип. Не! Какво правиш? Не искаш ли да се пускаме заедно? Защо? Не, човек, какво се случва? Някакъв е получил. О, не! Василе, жал ме, знаеш. Не мога. Не ме блъскай! Реши да те боца малко да те блъска. Брат, ти трансформа е някъде на планината! Не, ти не мога го качиш! Ти не мога го качиш това! Ще се напъра! Василия, значи ще бъда герой! Не, физически е невъзможно! Виж наклона! Млакри! Ще бъда герой! Надявам се. Желавам ти наистина да го качиш. Не се ебавам, ама... Не виждам как. Аз ще съм първият българин! Ако с това го качиш, ще съм на финала само аз и ти втори ще ти отстава. Леле! Ама... Май няма да го качиш. Наистина. Ама ако може и да не ме блъскат, разбира се. Надявай се да те блъскат, защото ако те блъскат, мога да засилят. Не. Не бой се, аз съм 8+8. В която ребала е по-бърз от Неро. Вой. Или от Тракс. Млъкни! Качи ли го? Изкачвам. За момента се справям. Ама стига ли до нази стръмната част? Стигнах до нея. Почти съм на трансформа. Не, тук вече.
Не. Добре, набирай. Десети съм, брат! Има хора зад мене, разбираш ли? Има много хора зад мен! Оле, въй! Трансформ! Вземаш си я чекпоинта! Как с черна бога качу на вас страна? Аз убих човек без дискъм! Айде, играч! Играй! Десети съм, моля ти се, заслужавам сега, опресор! О, някой умря! Такси ми даре, добре! Катери ме! Има надежда! Играче, играе с бати, брат. Това е скандално да получиш бати на толкова. Значи, всеки може да спечели с такова нещо. Ела го, такова и с чернобок. Е, с чернобок, да, ама не, получи букопчистки камион, не мога го качиш по камион. Чакай, да. Беше това, бе, някакъв ме заби отзад като... Пича замина. Леле, той вече слиза. Але аз колко съм назад. Този за втори път ме удра така, защо бе? Забави малко. Но поне ще съм в топ 10. Сега сме на слизането. Слизането е, мисля, че по-сложно. Колко милиона човека сме между другото? 30. И аз съм в топ 10. Аз още не съм го изкачил. Почти съм горе. И аз съм на първата част на слизането. И аз сега почвам. Само моля ти се да ме удари, моля ти се. Ох, камъка ме удари. Как ме завъртя така, бе? Оф! Пак ти лошия късмет, човек, имам. Гадния камък. Ако не ми даде моторетка, надолу ще съм много бавен. Оракъл. Сега тази смяна, окей, това мога да... Извънземната чиния видяхме. Мале, пича, какво прави? Това мога да го ползвам, но те всички те карат по-добри неща от мен. Моля ви се, само не ме блъскайте докато слизам. Не искам да се респаунвам като някой нуб, бе, брат! Аз още не съм се респаунвал веднъж на слизането. Ми аз нямаше, ако не ме бяха изшибали. Сега само два пъти ме удариха. Много хора е така читват и слизат и се респаунват нон-стоп. Не, това не е читване, това е губене на време, буквално. Не, повярвай ми. Печелят така време. Защото не внимават и само респаунват. Много зависи с поса. Да, тук ще видях един от тия читери. А, фантом! Опа, щях да падна за малко. Братко, внимай да не те изнеса. 11 съм все още, какво става, бе? То пак е на първо място! Не мога. Да, след се да ми дава. Няма никакви спирачки, аз мисля, че добри неща. Ей, сега почвам да набирам надолу. Въпреки, че не знам колко мога да набера. Да, разпална. Така. Брат, фантом, как ще ми дадеш едно от най-трудните неща за каране на тази зона, бе? Е. Наред ли си? Пич! Аз трябва на всеки чекпоинт да респаунам! Ти си 20 метра, 20 км пред мен. Пич, трябва да респаунам на всеки един чекпоинт, мани! Е, гнус. Колко съм напред? Аз буквално не мога да го карам тука. Буквално не каруем. За това ти говоря, смисъл гнусно е да се респаунваш постоянно. Да, ама те някои го правят нарочно, аз просто нямам избор. Е, не! Не! Това моето е нереален! Нереален късмет! Моля те, не ми давай още един букук. Дари ми спидо. Познай! Получих нещо адски голямо и сега знаеш какво съм? Смравка съм. Еми, то така се редуват. Или вау, просто получаваш букуци като мен. Говориш ми за букуци, аз си беше на първа позиция допреди малко. Добре, няма черно бог, не бях с чак такива букуци като тебе, ама фантома на участъка, на който карах аз, няма как да мине. Не. Ще щупа нещо, ще щупа нещо. Вземи чекпоинта, вземи го. Това си заслужаваш. Маре, виж го, бе! Леко го настигам. Аре, дай ми нещо бързо. Хора! Моля те. Не знам, сигурно умирате от смях, но тъжно е. Болка е. Страдание е. Смесени чувства. Мале, 6 минути вече се мъчам. Едно смесено чувство не чух. Къде е чекпоинта? Бога за... страдания и тъга. Да, само това. Това не е смесено, това е буквално един тип чувства. Не знам. Олеле. Пичай се за Торно! Най-после ето го. Дай ми нещо яко, моля ти се. И се завъртя с енторното. Леко въртя. Не, втори камион! Не, бе, брат! Аз... Няма те бутна, няма те бутна. Отивам да рева. Отивам да рева, казвам ви.
невъзможно е. Брат, даде ми втори фантом, буквално това е фантом. Защо бе? Фантом е бърз. Не е бърз. Да. На завой, аз съм на фул завой, брат. Няма никаква права. Мостър, брате, стига ми цака играта, бе. Гей, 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 гей. Оплаквай. Това не мога го завиеш. Не го спай да го завиеш. Тя баши се, бе. Даде ми двата камиона, които дърпат АПЦ-то. Не АПЦ-то, а това как се казваше, Operation Center. И сега ми даде Неро. Добре, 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 трансформирам се. Играта ме уби, после ми даде Неро. Садлер, да, сад съм. Доста съм сад, благодаря, че ми го даде този Садлер. Да ми напомниш на чувствата, които използвам, представи си, които да изпитвам в момента. Виж, поне ще го завърша, миналия път дори не успях да го завърша. Щастлив съм. Аз съм втори. Да, вау! И на това му казваш лош късмет. Ако не бях получил фантом, ще да бия. Стига си ревал. Два път. Второто място с тия неща, които си карал, си е лична победа. Е, по принцип да, но аз очаквам повече от себе си. И аз очаквах повече от късмета ми. Е, но да, ви. Това беше до късмет, особено че лято. Но ви. Комола, ей, първата спортна кола, която виждам. Първата. Е, поне комолата е много бърза. Да, на 73% от състезанието, когато вие сте го завършили вече. И аз вече съм изнервен и карам като... Е, не, брат, софийски таксиджия, да да който са го засякли. Вашингтон. Вашингтон, е, той е на финиш. Финишира го. Аре, бе, иска да направя три поредни победи. Много искаш. Така. Да, не, дай, брат, сега ми дай тия камиони направо ме унищожиха. Не знам как се пори. Ей, сега ми ги дай. 80, само да не... Той дори да се пусе DNF каунтъра ще завърши, така че съм спокоен. Другото, ако изключим фантомите, нямам нито една катастрофа. Да, като нито изключим... Като изключим транспортера, гигантския камион, който е на Coca-Cola, като изключим Арси Бандитото и Чернобога... Как катастрофираш с бандитове? Какво? Как катастрофираш с бандито? Как? На офроуд съм, дето има... То силата на бандитото е офроуд. Да, да, сигурно. Е трудно за контрол, разбира се, ама ако го владееш си бърз на офроуда. Ми не, не бях никак бърз. Макар и да го владеех. Леле, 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 то това стезание колко е дълго. Мале, 10 измъчени минути. 10 минути от живота ми, които сигурно ми скъсиха една година живот. Олеле, и още трансформи. О, ще поводея. Сега гледай Бокук. Да! Бокук след Бокук. Бокук след Бокук. Не мога да те намеря дори, не знам къде си. Няма да ме намериш, 9 съм. Мале, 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 мале. Девети, господин девети. DNF каунтъра се пусна. Оставаше и да не съм. Няма кой да ме мине, спокоен съм. Помислих, че финишът е във водата, щеше да бъде готино. Щеше да е много готино, ако беше финиш лайн. Не ми трябва ти да имаш късмет. За да имаш и ти късмет. Да те освободя. Нали? Виж как знаеш. Към свобода. Е, това го спях много добре. Моля ти се, не пей. Направо за хикс фактор. Или х фактор. Или за никакъв фактор, ако може. Лебе! Кора прави то сме! Няма да ви направя тази услуга. Да, благодаря. Това нещо направи се удари. Да, отирах по тенир. Знаеш си мястото. Удари дупка на пътя. В България, добре дошъл. За първи път удрям по пътя шахта. Така. И отскачам от нея. Чот си бях дигнал гумата. Оле, явно, контакта дойде. И глупости са се случили. Моля ти се, моля ти се. Контакт, о, още един мотор! Хайде, умитай се! GG. С Nightblade. 12-то място. Още един пич с мотор, само че той е с по-бърз. Радко. Добре. Радко ми изглежда, седло съм риаренал. Радко! Кутийски камион. А така, добро момче, дай ми слипстрим, благодаря, благодаря. Има някакъв пич с Неро, който не му дават да тръгне. Просто някакви мотористи го завъртат и горкият с добрата кола нищо не прави. Опресор МК2!
Какво става, бе? Виж, че аз не трябва да снимам, за да имаш късмет. Да, между другото. Колко лице ще те хвана за децата, бе? Как се хваща някой за децата? Не, ще видиш като... Само, че нямам буст! Лошо! Майко мила! Айде, ти ли ще ме удръж, бе? Ти ли ще ме удръж, я виж кой те подкоси твоята семка? Султан Арес Класик! А този султан няма този спид и е с... Дрифт! Укачване! О, не! Мога да ти си пич! Давай, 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 давай! Между другото има част с магистрала! Приятно състезание! Няма да караш. Не и днес. Така, трансформ важен, защото е дълъг. Бриосо. Добре. О, получих танкиш. Танкиш. Добре, айде, и се ударих, и ме изпревариха. Леле. Леле. Победи за са някой. А, тоя дед ме блъска, ще се казва Димов. Нищо чудно, че ме блъска. Сега ще моли да го стигне. Каза ли ти Мазда, като те удари? Не ми каза, ама сега ще му кажа на него в задницата една Мазда. Леле. О, той получи чернобок. А не, не чернобок, това е, нали. Тук е, това е кулет. Даш, пак е завъртяем. Абе, гадното Бриосо. Така, трансформ. 4 трансформа. О. Хачура. Ти така ли ще правиш, бе? Абе, ти така ли ще правиш, бе? Аз свършвам първата обиколка, да видим дали втората ще бъде толкова прекрасна, колкото първата. Мърда, имам да отмъщавам. Който дори се осмели да не ми отстъпи да мина. Вторият обаче е зад мен. Попращам на пиздолей. Не е много далеч, така че трябва да бъда внимателен и да карам прецизно. Ти отвам се. Аз съм със драг, това не мога да завия. Аре, искам да го завъртя, нищо повече не искам, искам просто да му съсипя състезанието. Тук леко издрифтих. Ела да те щупя, бе! Оставим човека, бе, да го... Брат, двама се опитахме да го изнесем и двамата си изнесахме един и други и го изправих аз. Помогнал си му. Да, и се самоубих. Едновременно с това, защото някакъв друг искаше да му отмъсти също. Оле, чакай, че карам тази дебелата лимузина тук и... Ух... Ей, сега ще има трансформ след малко. Махай се. Да не се притесняваме. Всъщност, трябва да се притеснявам. Вторият е зад мене. Не, да не те притесня. Ай, не, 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 левкам, левкам. Брата, тия са супер колите, просто се забиват в задниците ни. Те с пилачка не са ползвали през живота си веднъж. Айде, аз го закъсах. Закъсах го... Ай, горизонтното ще ти... А, така де, къде? Борисове, ти ще ми си ми моята спирачка. Не! Удариха ме челно, 25-я брат! 25-я ме удари челно! Надявам се и втория да го ударят. Оле! Не, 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 то вече няма кой, аз минах всички! Смисъл, брат! Няма кой. Няма кой просто да го удари вече. Той е скарбонизаре, моята кола, моята кола, която прави обрати на този свят. Един път ще имам късмет! Дебилно се ще те хвана! Това го запомних! Замина късмета! Замина късмета с онзи сблъсък! Анди, сега ще му направя... Нямам думи. Той получи ван... Той получи ванче! Аз получих на най-сихата ля! И айде, и двамата се наиграхме. Само че той с неговото ванче май е по-бърз. Анди ли си къв си, сега ще видиш... Боже господи! Един път ще ми върви като хората, бе! Един път, разбираш ли? О, трябва да изнеса Димов. Аз и Димов пак се намерихме. Намирайте се, каквото искате втория. Правете. Не си утрепал втория, защото втория съм аз! Какво? Той получи химера. Да. Чакай! Аз съм с по-бързо нещо от химерата! Дали няма да има обрат на обрата? Ние сме 4 пергиша, дет не мога мърдаме с някакви гигантски неща, не мога да... Да напреднем. Не, мале, моля ти се да се завъртиш, брато. Не заслужавам това второ място. Днес е така трансформ. Самосалка. Няма. Той няма къде да сбърка, той има два завоя. Освен ако не му даде нещо много, много бавно. Което най-вероятно на мен ще ми го даде обаче. Димов тук що ме изнесе. Време е Димов да... втори съм. Още една лимузина ми даде, брат.
Не мога да. Да, тука заминах. Нямаш как. Втори съм. Безобразие. Ако не ме, ако не ме бяха блъснали, имах някаква надежда за първото място. Супер, кой има полза за спирачка, бе? Съсипваш и собственото състезание. Ей, ще те хвана за топките и ще ги откъсна, бе. Спокойно. Спокойно. Айде, Сашке! Аз се вая, няма. А, скорости! Аааа, се сетиш. Що не ми... Не ми... Пич. Знаеш как съм се облегнал? Значи много зор си даваш. Точно така, точно така, блъсканица. Такава зор никога не съм си дал. Точно разбираш? Така, блъсканица. Нарашница, бе, не блъсканица. Този определено, между другото, знае да играе и да кара. И късмета му е в повече. Този, който печели последните 15 състезания. А така, взели го Букука, взели го Букука. Не ми даде мотор Балкан. Добре. Мале, приядоха ми се сухи пастички Балкан. О, хо, и на мене. Ама те ги развалиха, едно време бяха много. Мене се яде меден рай. Какво е това, бе? Бисквити. Или хубавка. Не, какво беше, бе? Не знам. Може и линцер. Леле, колко ти е добре с този мотор на тебе. Наличка. Наличка, наличка. Охо, и пиличка. Чудес. Озе. Дюн бъги. Леле. Леле. Не, гадни стълбове, брат. Какъв вида бунар. Да. Стълба ме завъртя. Аз играя cheat метод, мизерно. Не бе, бах ти ми изклика, бе! Исках да upshiftна и downshiftнах, баш на най-тъпото място. Аре бе, брат, остави да съм си се облегнал, бе! Не мога да се протягам, за да сменям скорост. Ти вред ли си, бе? На никой не му си иска. Дайте ми скоростта лоз до мене. Не че я скоростта лоз, но поне бутоните ми ги дайте. Позех, нямам идея, но е бързо. Аз съм с парайка, бат. Добре ти е на тебе. Паралийка съм си. Добре, че не е контактно, че... А, щях да съм заминал, нямаше дори да се опитвам. Ооо! По-мънка же, да не измънкам аз. Пак един стълб леко ме подпря. Ти не знаеш как аз мога да мънкам. Знам. Ей, ще ти изпуши душата на тебе, бе. Вижда си го онзи, който е зад мене. Остана, бе! Не овзе тоя, Шом... електричка. Що ми смени три скорости надолу на смяната? Чакай. Като... Как така ти е сменил? Той не трябва ли да... Е, автоматично. Просто ми дръпна... Бях със същия брой скорости кола. Просто ми ги смъкна. Ама той не е ли без скорости? Кое бе? Неото. Не, всичко има скорост, освен някакво коли. Оле, ти колко си напред! Ми монстура не че се... Аз дори не се опитвам между другото. Просто тъй стана. Да, и аз пак получавам посредствени букуци, бе! Посредствените? Хора така получават посредствени. Mm-hmm. Затова аз съм на първо място. Просто се бавам, бе. Никога не бихте нарекал посредствен. Си малко над посредствен. О, само че третия пак е зад мен. Не знам какво получава. Ей, на тия спокоя съм адски внимателен. Да, аз точно там се завъртях преди, между другото. 27, ето го 27 да ми дадеш. Абе, това колко... Колко пъти трябва да го обиколя, бе? Искам да се облегна вече. Мисля, аз съм се облегнал. Нямаш ли представ как да бил на полза се да карам. Добре, аз съм с топ кола, между другото. Аз ги доминирам с доминатора, бъд. Да... Ти ги доминираш... Че трябва аз да направя. Има ли който не мога да вземе чекпоинта, защото е в тунела, а той е със твърде високо нещо, за да влезе в тунела, GG. А, милия човек. О, не, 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 помислих тунела за... Е, тук аз съм си виновен. И се почесах. О, получих готиното ванче. Ръмпо подскачащото. Нямам какво си получил, но... Подведох се по картата. Айде, аз се наиграх. Пак няма да съм в топ. Шелестна! Чукнах се! Чукни се. Аре бе, той я получава само хубави коли, бе, брат!
с 9 аре. Абе, не ме достигай, бе. Аре, искам финал вече да не мога да стигнете. Няма, той има още една обиколка. Не знам за какво. Така още една обиколка. Това нали е по-кратичко такова. Медиум. Не, с 3 обиколки е. Ами е трета. Не е трета, втора обиколка е това. И ми даде инсърджент. Леле мале. Аз съм с Боксвил. Добре, добре! Харесваш ми! Аре, трета обиколка е моя. Една твоя, една на онзи. Ай, той е получил букук. Най-после е получил камион. Кой бе? То от тука, дето спечели някого вече. То джестер го направих на паста за зъби. Ай, да се наиграх. Наиграх се. И това състезание замина за кучетата. Не мога ми кажеш, че не си надо преба. Аз ли съм го пребал или кулите, които получавам, бе, пич? Аз или кулите, бе? Ми замина! Дали мога да стане нещо. Какво да карам? Не викриш ти, воля. Ще откача. Да, аз съм трети. Защото останалите не знам какво правят, но... Пате! Добре, човек, като съм на пета, като смеля, защо ме пуска на трета, бе? На пета съм! Същия брой скорости, разбирам да съм с някакъв тир да ми смъкнеш предавката. Що ми я пипаш, бе? Ми спуши двигателя, бате. Айде, получи още един букук, бе, пич. Аз преди получих 20 букука, един след друг. Дай ми мотор нещо. Дилетанте, да, ето ти кола без скорости. Бавния трошляк. А дилетантетата, всичките дилетантета са без скорости. Да, и са бавни. Да. Много забавно. Еми ти ще го спечелиш това, не знам то как мога да те настигне. Аз три пъти се ударих от началото на състезанието. Не, едното не беше удара, просто... обърках завоя малко. Ето те, е, ти колко си напреде. Ние, само ти кажа, той още не е влязъл в тунела. Леле. Ей, сега чак излиза. Какво сте правили вие, бе? А, милия човек тука. Добре, поне не съм като тебе. А, добре, ти не трябва ли да, всъщност да искаш да си като мене в това състезание, защото просто ги късам? Говоря като този човека в тунела. А, еми, защото така странно го казваш, все пак аз съм в разговора. Даде ми хубава кола, ама то няма за кога вече. Финиширам. Е, ще финишираш много ясно та. Важното е да завършим все пак. Нервичките ми! Не може да остане посредата на пистата. Да паркираме автомобила след състезанието. Значи какво правим? Този пич обаче наистина не знам какво прави. Всяко състезание е в топ 3. Че наистина се разстрави Харди, или си е купил мега гига премиум бонус паса. Да. Дери, какво? Голямо нещо получих! Голям салам! GG. Добре. Днес имах... не само днес. И последните пъти имах ужасен късмет. Надявам се да сте се забавлявали с този епизод. Ако е така, чупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре.